Здравейте на всички! Това е втория ми епизод на Portal 2 с DFO. Тук продължаваме нашата мултиплеер кампания. Дали бе Стечо? На Portal 2. Именно. Само не ми казвай, че сме там, където ни трябва. Там сме където трябва. Да си прав. На 10% съм сигурен, спокойно. Не бе, където трябва сме наистина. Sometimes testing has to occur outside the confines of the О, това е lab. много яко. This next test is so Да, outside тук the сме. box. I won't Тук even бяхме tell you what стигнали. we're looking for. You will know it when you find it. Там може да се телепортнем. Къде? Виж. Ей там. Оле ти направи портал вече. О, да я сложим диск. Да, къде е диска? Търсим диск. Сигурно ще ни трябва портал да го намерим. Бо. Портал от бъдещето. Не знам. Е там при тия компютъри. Да, е там да. Естина. Да, е там Ето. Значи сега аз трябва да дръпна една ръчка, ела тук. Чакай, направи. Ето тук могат да се правят портали. Ела сега. Виж. Ето тук могат. Къде? Знаеш какво сега? Я направи един портал е тук. И? Сега ще пусна вътре и направи друг портал да може аз да мина. Давай, минай. Как ще го пуснеш вътре? Какво? Hold further countdown. Давай, се. Откъде да влизам, бе, брат? Това ако става, бе. Не, бе, аз ги пускам тук. Вълната трябва да го цъкнем. Давай. Кое трябва да го цъкнем? 2, 1, етия. Бре, защо не ми дава да ръчката да... Чакай, давай. Пусни таймер. Аз пускам. Добре. Айде, влизай. Стана или не стана? Стана, ето едва. Влизай през портала моя. Къде Диска диска? взех, аз го взех. Сега го бутам вътре. Че малко, не е ентузирен бъгва. Не, сериозно ти говоря, смисъл, силно се You телепортира. managed to complete this absolutely meaningless test. Същна отрипи. Only way I can retrieve you is to violently disassemble you. Ще натрепи ли? Then, Да. luckily, Кой ще you натрепи? don't feel pain. Тая тестера. You don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a Bam. failing, by the way. Арект. Найс, блядь. Вече сме чаптър 2. Ко? Аз мисля, че сме на чаптър 20. Не. От колко Ти чаптъра е играта? Да, знам. 4 или 3, не знам. Никой не. Видях се, съм 10. Надявам се някак си и аз. Не, вече сигурно е по-дълга, как ме дали. Да. Що? Stop it. What if you froze like that? Много There must be такова. something wrong with the reassembly machine. Well, Вече може да се сниеме. test and see what happens. Мора ти са хиля. Да, хиперяко. Къде е чаптър 2 сега? Ай, там е. Какво? Чай, къде? Ага. О, а къде беше чаптър? Да, Там звърца хартия. плана. Равни. Ей, Аре. чаптър 1. Ето го чаптър 2. Да. О, Тук ще опиш 01. това е първи левел. Първи левел, втори курс. или там. Втори чаптър, точно.
This course was originally designed to build confidence in humans. To do that, the tests were nothing more than 5 minutes of them walking, followed by me praising them for another Трябва да 10 идем и minutes там, значи... on how well they walk. Since you are thankfully Чакай, not humans, какво направи? I have Къде го changed the направи този test to портал? make them far Аха. more challenging. Да, обаче, значи, иди долу и направи портала една она стена е там. Не, она е тук. Е това. Сетих се. Да можеш... И направи портала там. Чакай, че се омотах. А там и се надолу е там. Е там. Къде долу, тук. Да. Уау, what the fuck. И сега, не, ти не можеш така, трябва... Чай, аз ще направя. Къде са горе? И сега скочи в този синия портал долу. Да, загрях. Систърс. Не съм сигурен дали беше най-верният метод за минаване, обаче Така е, да, така е. нали го минахме. Сега, какво трябва да направим? Ако не мога да видим. направим още един портал. Там отгоре трябва да идем. За това нещо. И там трябва да се кача горе. Или да е там. Сега ще се кача там къде. Спалнах топка. А не. Още не съм. Сега ти трябва да отидеш е там от другото горе. Къде е другото горе? Е там. Някак си, че сега да видим как. Как се ходи там? Чакай, май се сетих. Оттам. Е оттам. Да, чеп. Да, направи го. И сега, обаче сега да влезнат някъде. Трябва да изпългаш тази височина. Виждаш се. Да скочиш, обаче първо трябва да се качиш там отгоре. Чакай. Ей, сега ще го направя. И сега чай, аз ще направя да можеш... Не бе, аз ще направя, не дей бара, бе! Ти не можеш да го барнеш, ти не можеш да отидеш там. Ти не можеш да го стрелнеш там. Хубаво, къде съм? Добре, направим, хайде. Да, бе, фърчи. И сега ти ще трябва да направиш. Не, аз мога да се направя. Чай да това копче първо го правя. Това копче... Какво правиш? Аз мога да се стигна, Аз мога да го цъкна това. Това копче трябва да го задействаш, да може да вземе едно друго топче. Едно топче, обаче трябва да действаме и двете копчета едновременно. Че е само малко. Абе, не дей бара, бе! Ама ти не можеш! Там трябва да отиде. Хубаво. What the fuck, бе. Наско има Rocket League. Ку? Не, това е някакъв камис. Извинявам се. Ето. Топката дойде. Топка. И сега слизам ли? Да, слизаш. И вземаме топката, слагаме. Искам да слезна по You did an слага. excellent job placing the edgeless Yeah, safety but cube in the it was- receptacle. You should be very... Oh wait. You should be We're very... not humans. I can drop the fake praise. You should be very. You have no idea how Какво значи? tiring it is to praise Трябва да someone for бъдеш placing много. an edgeless safety Много. cube into a receptacle Какво искаш повече? designed to exactly fit Да an бъдеш edgeless малко. safety cube. Не знам ли съм някоя дума. Не, тя да направи някаква пауза и каза нещо друго, което защото не чух какво беше. Да, защото аз се занимавах с някакви глупости. Electrocuted, shot, drowned, crushed, burned in groove. Oh, Идеме и там. I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways. You just keep Това testing тук and ще testing. се отвори, значи трябва да се изстреляме от тук и там. Откъде? Ясно. О, това е супер сега. яко. Да, виж, е така. Давай, влези вътре. Ти Влезе в синия къде го портал, правиш този вижте. портал? В синия портал влез. О, И чай сега. Какво? Какво направя, човек? Изстрелях та. Надалече. Was that Дай necessary? пак, сега ще се прекарам. Давай. Това е... И сега мислиш просто портала, всеки. Дай и това трябва да го отворя обаче.
Yes. И сега ти трябва да цъкнеш този бутон, мисля. За да видим какво ще стане. Ясно, да, ясно. Значи, гледай сега. Сега ти трябва да направиш тия портали тук. Хубаво. И после? И после направи ги. И горе. Да. И сега после, като ти кажа, ще направиш червен... Да, бе, мисля червения. И кое трябва да ти отворя? Първо, нали... бутона, добре, разбрах. Ама първо трябва да цъкнеш това и после да направиш червен портал. Ама това е за време, така че малко преди да цъкнеш червения портал, трябва да отвориш това, сещаш се? Да, разбрах. Хайде. Давай. Браво, бе. Айде. Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be. Искам да влезна But then тук. there you are. Не можеш. Again. Like nothing happened. Можеш, ама нищо не стане. Мога май да лично. The best way to build confidence is to first recognize your insecurities. Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, Пак or има inferior? такова. On second thought, we don't have the time. Just look at how much better you are than Blue. Blue, Готва. you are very good at being an example. Казва, че Бу е много добър. Трябва да цъкнем ето бутон и там. Хубаво да ти бе. Не мога да скоча чак там. Чай сега. Да видим. Имам таковато засилване. Съм убеден точно. Какво трябва да стане? Тук е някакво засилване, като виждаш. Опа, ела, ето тук. Да, ама какво точно ще стане? За това. Значи ето тук е тя... Ето мост е за... Като падне топката да вземе, обаче трябва да намерим начин да отидем и там първо. Ето така. Така. И сега... Откъде трябва да се изстреляме, всъщност? Това се опитвам да науча. Оттам мисля, че някак си, обаче първо трябва да го чупне. Първо ще се кача горе, да видя. Ма ни оттам и това. Да. Чай аз да видя. Да, това няма нищо такова следето. Значи... Ето тук трябва да намерим начин да го унищожим някакси. Ето стъкло. Как може да го чупне? Не знам. Фак. Виж, тия решетки имат някаква тук роля. Да може, виж и това. Е това като падне топчето, да падне върху тия ръчетки. Да не падне в водата. Ние как събараме топчето? Ами като цъкнем оня бутон и там. Санче като стига до там. Ето го е. Къде? Стената. Значи сега... Омага е. Да. Тя е хипер скрита. Значи сега... Добре, аз ще изстрелям. Един трябва да се изстреля. Ти ще се стрелваш. Или ти мене ще стрелваш. Какво кажеш? Значи я ти ме изстреляй. И... Там трябва да сложиш черен портал. Обаче не дай ми най-пресна, защото се махнат порталите. Я пак ги направи и мине там отстрани. Защото пресните се махат порталите. Сетих се. И като ти кажа, като съм засилен, ще направиш там червен портал. Влезна? Давай. Сега... Как да взема това? Да, слезни е там, да. Стой.
Така. Сега сме готови. Айде, това е. И сега ти иди отгоре да ти го подам, че така ще се махне топчето. Ето. Хваща. Идвам. Сега топчето къде трябваше да го сложим? Отгоре. Иди горе тогава да ти го подам и аз. Или пък аз мога да си го метна, Не. добре. Може да минеш просто с него, ама как ти иде. Мога ли? Да. Ма не мога да се направя портала, пълък. Ама през моя може да минеш. Как ти иде. Аз към мой. Добре. Ето къде е то, да. I thought you'd be faster at this, but I can appreciate the desire to stop and smell the testing. That other scent Влезе you вътре smell? по That's the stench of my utter disappointment in you. И Бари си е купил портал между другото. Видях, че отиде. Питам да ли играем. Кога ти ядиш? Да, но Влади не стримва. Не се почна сега, няма да изостанам. Remember when I told you that you were the only subject to pass the calibration Това test? тук ще е нещо, което ще е много $5,000 стъпа нещо. in subject ones. Indirect. Добре, сега ето това тук, тук е тук. Don't worry. Не. О, Виж сега. виж. Не, чакай, се обърках. Виж. Ето тук на пак такова за засилване. Къде? Ето го. Уй, Първо трябва да направим на едното, после на другото. Чакай. ще си почита. Виждаш ли ги тия тук? Първо трябва да направиш на едното да цъкне един бутон, после на другото да цъкне на другия бутон. О, аз искам да ги цъкам. Добре. Айде, правим портали. Мятам се. Добре, чай малко сега. Къде съм? Аха. За малко! Добре, дай пак. Айде, давай. Бъди готов да цъкнеш другия. Нешко. Трябва да цъкнеш и двата между това, много трудно. Не, защото... Просто трябва малко. Мене ми трябва една секунда за ориентация. Ама аз в... Дай още един опит. И трябва да паднеш в портала да можеш да стигнеш до другия. Разбрах. Така, и сега... едния го натиснах и втория ма успях. Топчета паднаха. Свана го. Bling test in Е, 2, Сега, къде ги слагаме другите топки? никъде, една ни трябва. Охо! Аз ще я нося. Допълнителен чик. Тя стана на пепел. Аз виж, сега се кача там на тази рампа, смисъл, затова не цъках и във въздуха. Първите Ага. 3 пъти. Did you notice I didn't even stay to the end of your last Тук пак ме има test? такова I да was се има. confident Не. you could figure it Между тук сме out. рако. Where I was. Цъкни там. I was outside Виж ме. watching some deer Виж ме. frolic. You don't even care about the outside. Как се прави това? Виж, цъкни там да видиш моето. Как изглеждаш. Сега, значи, единият трябва да се изстреля през това. Давай. Да видим какво ще стане. През кое? Ага. Да. What the fuck? Чай сега и аз. Това ли беше? Май да. Не, има още. Тук пак има такова. Ето къде, другия път там. Да, ще изтегна. Не, първо аз. Що? Защото си мисля, че ще минеш през таковата. Само че знаеш, там трябваше да сложим портал. Аз трябва да сложа, да. Не. Чай, твоите портали бяха там. Да, напред пак порталите там. О, фак, ще стане.
Чакай. Първо аз трябва да мина, после ти трябва да миниш, да. Там червен и да. И сега как... Ти някак си трябва да направиш... Ама как някак си... Не, минавай ти бе, просто. Да, просто минавам аз. Ама... Не, ти направи такива. Овчуйко, направихме. Аз се прецаках. Да, бе. Ние ще му справят тука. Къде им беше другия тука? Сега скачам. Минавам, стигам на майната си и сега. Ами сега, ако имаш там? Чай да видим. Ами имаме тук една наклонена дъска. Значи цъкни там жълт портал. Жълт. Да. Да. Давай. И сега се връщам всъщност и го правя. Да. Айде. Май това не има още. Така пак има за трепани. Чай да слагам портала. Тук жълт пробе. Тук искам да се преместя червения, да сложа мейн жълт. Къде сложа червен? Това. Че аз се изстрелям да видя какво стане. Там нищо не стане. Пробе, Краш тест. Чакай, къде отивам? Ясно, да, ясно. Значи първо... Това какво прави? Това. Та всъщност трябва да вземеш това. Това... Това ще направя, къде беше изстрелвачката? Там. Къде? Там като влезнеш. И след това... Фък. Чай да се върна. Ето го купчето. Защо се изстреля, бе? Това ти понака съм! Аз го взех. Хубаво. Сега ти трябва да се изстреляш и там всъщност. Къде? Да можеш да минеш през това. Аз ще подам купчето, че не можеш така. Сеш се. Защото ще се махне купчето. Защо не стана, че е малко? Дезо. Ето. Прави това е. Това ти отваря една врата. Ето на купчето. Да го сложиш там. Да. Това ти вратата. И сега? Трябва да се изстреляме през и тук вътре, мисля. Добре, дай че. Ма смани портала. Не мога да го... Ето през тази. Network problem. Сега къде съм? Добре. Сега тук може би трябва да ти направя портал. Не, аз ще си направя случай. И после... И после какво правим? И после идваме тук и че може би трябва да направиш портал. Това не го видя, трябва да направиш портал. Къде? На тия двете стени. Там е един и там другия. Да може да се изстреля на другото място там, което е язан. Да пробваме, пак ще видим какво ще. И после ще те изстреляме някак си ясно. Тук съм, значи сега... Просто аз не може ли мина през... Ето. Мини през някой, там някой портал. Опа! Остана. Танцуваме. Че мене ма кефи е това. Найс. Прави се влизни с моята е. Добре, хайде. И дай ще танцувам. Не става. Хайде.
confidence is still not high enough. Remember, no one was created perfect. Even I was created with an imperfection. I was given too much empathy with human suffering. But I overcame. Това е стрелвачка. That's a true story. Тук се изстрелвам, точно е тук. И къде трябва да отида всъщност? Напред е там и е там. Къде е там и е? Аха. И ко? Ами сега ще отида някъде. Е там Ще ще. се стреляш бе, понак. Ами е от тука. Е от това. Това е хипер яко. И сега идваш, тук идвам, виж. Аха. А пък от това място тя е някъде другаде. Ето. Това е мега яко. Добре. И сега? Как? Гътваме... Как ще стане? Чай сега. Значи... Трябва... от тук да се изстреляме. И отиваме горе, да. Значи напред жълтия портан е... Да, това се случи. Да, върни се. Не. Къде се връща? Ами то трябва да се върне да го направим много май. Напред пак жълтия и червения. Там. Напред. И идва тук пак да се изстрелваме. Serious. Ще уча ли? Ще уча! И... имам го на запис. Тя следвам и аз. Всяка Сложи буталка червен. да сложа. Червен. Именно да. Чай се. Аз ще ида и ще се изстрелям там където трябва и ще видим какво ще стане после. Така. Сега ще ви ще дропни някакъв. Е там дропна. Ето копчето идва. Къде е? Копчето е в мене. Сега... Стреляш съм горе, на. Сега ще ни дим. Да. Чай ще мина аз, после ще направя на тебе портфел. Някакси. Ще видим. Ти можеш да направиш и така долу има. Не, защото ти не можеш. И сега... Фак, ще миниш сега. Ето, мини през левая портал. Това е синьо, Левая. Така. И сега просто са качил горе, ама как ще качиш горе? Къде е горе? Там при стрелачката някакси. Напред там червен портал. Къде бе? Към стрелачката и влезе през жълтия. Отгоре. Горе и влезе през жълтия. Да. Ама, what the fuck е? Не, така се претаквам. Така не става, да? Чакай да се пробвам да дойда при тебе. Че. Хипер е яко, мога да справя бати яките завойчета. What the fuck? Как да го направим сега, бе? Дева. Трябва просто и дамата да минем от тука. Чакай как да слезем от тук. Напред пак червения е там. Да видим. По същия начин, като де. Да. Хай. Си казвам. Сега... Стига е! Да, бе, мине. Де се изстрелва обаче? Стой. Сега аз идвам. Няма да се изстрелвам. Чай са. Изстреляй се след мене, давай. Опа. Ти фръкна. Тя ще запуша. Не вече. Не дей се изстрелва сега. Ама аз съм долу. Добре, чай сега живе да.
Ето. И не действа изстрелва. Ето сега я си долу. Сега се стрели след мене. Не стана. Чай сега. Стана. О, аз съм горе! Да, и аз. Добре. Yes. Продължаваме. Опа! То тук е чиста работа, бе. Виж, пуснах ти нещо. Чакай. Това е мега яко. Excellent work. Excellent work ли? Чай малко сега. Чай малко така. Там, какво правиш? Не знам. Чай сега. Дай така. Сега давам така, гледай сега. Ти просто... И там съм сложил портал, само че то портал не знам къде трябва да води. Към това другото е там. Към кое? Към... Да, пробай се сега, Винко, ще. Знаеш коя ми е дълга обиколката тука? Не, нищо. Сега ми давам. Така и... Пъм. Но, това ще е Infinity. Аз ще пусна когато трябва и ти трябва да фаниш просто на таковата. Кое? Топчето. You Къде е are doing топчето? wonderfully. Сега ще го фана. Не топчето, на купчето. Къде? Видях къде трябва да Трябва да пада. ще го пусна. Значи малко по... Excellent. Shit. Не. Ти да го фаниш. О, гъл, трябваше да го фаниш. Ма аз дропнах във водата. Защото се объсна в купчето. Consequence of death. Is this even Ама science? гъе. Още светлим порталите. Не, трябва да направиш ме. Не! Нищо, пак можеш. О, гъл. What the fuck? Сега пак. Че малко сега да довърши. Сега да довърши. Айде, Стефан. Чай малко. Това Как мина това купче оттам, бе, човек? Ето. Фана го. Браво. Сега да се спра. Добре. Така. Сега Ще тръгвай аз пак си там. обеля бутона. Тръгвай напред към вратата. Към коя? Така, да. Congratulations on completing that task. Приключваме ли първи епизод? But something seems Втори. off. Втори. I wonder if that Даре. dancing has some effect on you. И така, това беше края на втория ни епизод на Portal 2. Може да харесате клипа, ако ви е харесало. Това от нас за сега. Ще се видим пак в третия епизод. Евентуално.